Министрите на земеделието се събират в Люксембург в опит за намиране на решение на проблемите в някои страни членки, предизвикани от вноса на украинско зърно. България ще бъде представена от министър Явор Гечев. От вчера и в България е в сила забрана за вноса на някои зърнени култури и храни от Украйна до края на юни. Тя обаче може да отпадне, ако бъде намерено общо решение. Европейската комисия обяви, че работи върху пакет от 100 милиона евро, който да компенсира страните за техните загуби, но подчерта, че за да ги получат, те трябва да свалят забраната. Не подкрепяме решения, които са взети без единна европейска позиция. Обявяваме се твърдо за единно европейско решение на този проблем. Бяха предприети известни едностранни мерки от страни членки на Европейския съюз. Трябва да сме много внимателни, защото е необходимо да имаме обща позиция, както по отношение на солидарността, така и по отношение на пазара. Не може да има солидарност, която се изразява от името на 27-те за 5 или 6 засегнати страни, а в същото време няколко от тези държави да взимат едностранни решения, които да не са одобрени на европейско ниво.